Орлов мост е важно и натоварено кръстовище и мост в центъра на град София. Мостът е построен над Перовската река. Името му идва от бронзовите статуи и орли върху моста, които са негови символични покровители и защитници. Намира се непосредствено до Националния стадион Васил Левски, паметника на Съветската армия и Борисовата градина. След влизането в София от източна посока по Цариградско шосе, мостът е първото кръстовище, чрез което се навлиза в същинския център на града. През месец март 1878 г. на Орлов мост са посрещнати освободените от Диарбекир български затворници и заточенци. За събитието днес напомня скромен каменен блок, поставен в 90-те години от Столична община. Орлов мост е построен през 1891 година, 2 години след построяването на Орлов мост. По това време главен архитект на София е Адолф Вацлав Колар. Той заедно с Вацлав Прошек проектира и изгражда двата моста. Орлов мост е построен като символ на свободата, тъй като тук за първи път са посрещнати затворниците от Диарбекир, надигнали глас против робството. Металните части са разработени, излети и доставени от виенската фирма Рудолф Филип Вагнер и Биро. Изящните изделия на тази фирма украсяват и други софийски архитектурни паметници. Паметника на Васил Левски и оградата на градската градина. Лъвов мост, също по проект на Вацлав Прошек, на Княжеския дворец, днес Националната художествена галерия. Теренът, разположен на югозапад от Орлов мост, е бил предназначен за нов царски дворец на Фердинанд, но поради войните и неговата абдикация, плановете не се осъществяват. През 1934 година тук е оформена царската детска градина. Красивата ограда на градината е демонтирана през 50-те години на миналия век, а на това място е издигнат паметникът на Съветската армия. На Орлов мост се пресичат Цариградско шосе с булевард Евлоги и Христо Георгиеви. Продължението на Цариградско шосе след Орлов мост в посока Софийския университет днес се нарича булевард Цар Освободител. Булевард Евлоги и Христо Георгиеви в южна посока достига до НДК, а продължението му се нарича булевард България. От Орлов мост между сградите Асеновец и Царевец започва и живописната улица Цар Иван Асен II с множество магазини, сладкарници, кафенета, читалище Антон Страшимиров със салона на кино Влайкова, едноименното средно училище Цар Иван Асен II и други. След демократичните промени през 1989 г. Орлов мост става често предпочитано място за демонстрации, като милионния митинг на СДС на 7 юни 1990 г. разпрострял се и по протежение на Цариградско шосе до височината при алея Яворов, както и природозащитните протести на движението "Окупирай Орлов мост" през 2012 г., антимонополните протести в началото на 2013 г. и протестите срещу кабинета Орешарски. Улици, сгради, площади. Какво знаем за познатите места в големите градове? Защо са се превърнали в символи? Кога са създадени и от кого? С поредицата "Моята улица" търсим отговор на тези въпроси.